Имало едно време свят, в който хората живеели с хармония с небето и земята. Утро, което започва с благослов, а вечер, която завършва с благодарност. Petkolo kapitanine, Petkolo komandirine. Jallasaj Petko jostavi, odsvanka pusto hajdutstvo, na majka ti sa dodjalo. Това е нашата земя, България. Днес от бързане и объркване забравяме кои сме. Забравяме гласа на предците си, песента на планините и силата, която носи в нас. Но времето на събуждане идва. Тук в този канал ще вървим заедно по пътя на духовното пробуждане. Към корена, към истината, към силата на българския дух. Ще говорим за древните традиции, за душите на напусналите на света. Ще говорим за ритуалите, които се свързват от миналото, чак до бъдещето. Ще разгледаме и днешните събития, политически, духовни и обществени, през очите на човек, който не спи. Защото за да може народа да бъде силен, трябва да е труден. Ние сме Оренда и ти благодарим, че си тук. Ако усещаш, че от теб гори същия пламък, натисни абонирай се, защото заедно ще събудим забравеното време. А времето на събуждане идва.